може ли само да кажеш откъде си? Старта с Марсъм организация. Питам, те са по-скоро малко по-си спрямо програмата. Реално погледнато, може ли да използваме бюджета си, така че да предлагаме услуги, които се заплащат с цел доходите, които получаваме, да ги реинвестираме в организацията, която сме. Да, ако са свързани с каузата, според това, което пише. Включно може и да се продава чист мерчендайз, но ако е брандиран и свързан с каузата. Да, примерно събития, които са продават. Да, в вашия случай, мисля, че е съвсем уместно. Ако мога да допълня, защото това са важни въпроси по отношение на статута на организациите и допустимостта. Вие може да правите всичко, което е минало през съда по отношение на вашите дейности. Тоест всяко едно НПО може да извършва вид услуги, които да са заплатени, дотолкова доколкото те свързани с дейността. Легалната рамка, ами това е абсолютно огледално. Валидно за тези условия. Ако вие го правите под и без, така или иначе, това би трябвало огледално да отговори на вашите нужди. Но все пак има ограничения. Вие не може да прехвърляте към сайтове, други, да, в които има други линкове. Тоест, нали, някакси да почне да се манипулира с тези обеми от реклама, но да. Аз специално проверявах. Това, което само искам една дума да кажа, много важно, има една объркваща за нашите условия и контекст характеристика в тази програма. И насякъде, и когато влезете и в английските, пък в английската версия още повече, се пише благотворителни организации. Организации с благотворителна цел. Значи сега в българския вариант на нашето законодателство, това е в обществена полза. Вие трябва да сте регистрирани в този регистър, да сте минали в съда именно с тези условия, да сте в обществена полза. И има още две особености. Тъй като Google се явява дарител и той сигурно е освободен от данъци за определени неща, свързани с тази програма, трябва да се съобразявате с изисквано от друг порядък, който е вече щатско законодателство, но не искам да ви затрудням с това, където има две основни ограничения. Не може да занимавате с политическа дейност, т.е. да участвате в кампаниите на политици, да промотирате политици или пък да водите кампания срещу други политици, защото ще бъдете баннати. В смисъл, в момента, в който това се регистрира, че се случва, вие няма вече да имате достъп до този ресурс. Това искам да кажа. Само ще помоля по първия въпрос. Може ли да пуснеш първия ти слайд? От гледна точка на приходите, понеже подозирам, че... Кой ще го пример от резултата от Google с дарение. Това е истина, нали? Да. Да. Ето, всъщност ВВФ продава плюшени играчки. Ето пример. Тоест може да по този начин да рекламираш нещо, което да ти носи приход. Като сега на ключните играчки да създаде приход, с който да се пазят рисовете. Да събират прах основно. Да, да, да. Тоест търговска цел с нетърговска... Което прави всяко едно НПО, голямата си част на мерчендайзинг. Продаваш някакъв продукт, за да си осигуриш приходи. Аз за това, извинявайте, понеже споменахте за политическа дейност. Значи ние примерно даваме предложение за промяна или за допълване на определено политически закон или това води ли се политическо действие? Да, къде е границата? Всъщност много изглежда. Ще мога аз да кажа, това е много чувствителна тема, така нареченият лобинг. Когато вече... Това се нарича така, който лобираш директно за промяна на дадено законодателство. Е малко чувствителна територия, която няма да се хвърля да интерпретирам. Просто ще кажа да сте по-внимателни. Това е. Там е чувствително по отношение на... Когато изгърми първата организация, ще разберем. Да, ще разберем. Не, моля ви, нека обаче да караме по някакъв ред. Имаше заявки. И първо от Мария, да. Мария от Мария. Така и после там. Във връзка с това, което Тони каза. Мария, Фундация, Център за модернизиране на политики, Портал Европа и други неща. Като каза Тони за модификацията на сайтовете ни, всъщност аз си мисля, че когато правим реклама в Google, не е нужно да е само хомпейджа. Тоест аз мога да... Това е най-добре да не е. Да, тоест мога да задам включително и формуляра за доброволците. Да. Тоест, нали, тоест не е чак такава драма. Ще ти го кажа така.
ако 100 човека кликнат на такава рекламка, която е стани доброволец и отидат на страничката с доброволците, директно за записване, 10 човека станат доброволци. Ако 100 човека кликнат на такава рекламка, стани доброволец, отидат на Хоума и там трябва да намерят къде се записват доброволци, един евентуално ще стане. Може би, да. Това тези фунии, която имаме така, тя има после на сайта, даже ако си направите Analytics аккаунт, тя е там съвсем графично. Всяка следваща страница бурите е по 90% от хората, които се гледат. Фундаментален е този въпрос по отношение на философията, която се прилага в тази стратегия. Дори ако видите колко много е изписано по него, всъщност те противопоставят homepage-а versus landpage-а. В смисъл, ти трябва, колкото по-малко ги отвеждаш към някаква обща страница, ги водиш там, където ти искаш те да отидат първо, толкова по-ефективен си. Тоест не повече от 3 стъпки, каквото и да правиш на сайт, в смисъл за самия сайт. Най-добре първата стъпка и това е. Да. По принцип, в момента, в дигиталния свят, хомпейджовете, тяхната важност все повече намалява. Една медия, един магазин, хомпейджовете се използват само за хора, които са видели някъде сайта и са го написали така. Това са единствените хора, които се озовават на хомпейджа и там наистина е сложено всичко, защото не се знае какъв е този човек. Но 90% от трафика в момента не стига до хомпейджа, а директно отива в категории, в директни действия, в директни статии. Хората влизат по-дълбокото и евентуално се връщат на хомпейджа. Това да насочваме ние да плащаме пари, за да отиде някой там, където ние сме изсипали всичко и все едно на битака да ходиш да си търсиш конкретен телефон еди коя си година. То ги не изсипане на никой. Да, само като допълнение, понеже ти говориш за чисто търговската част, понеже аз се занимавам с онлайн новини предимно, първата страница изчезна вече, няма я. Нали, все още много сайтове си подреждат като вестници първа страница, но няма хомпейджа. По същия начин 90% от хората не стигат там. Така че съвсем по друг начин трябва да се настрои. Сега пинахме от тук, имаш там въпрос още. Да. Само да попитам, има ли ограничения по локации? В смисъл, дали трябва да съм само да рекламирам в България и мога да си правя така акаунта, че да мога да достигам и до извън България? Аз го задавах също този въпрос, търсихме доста и не намерихме никакво ограничение, което значи може да използваш глобална сеч. Да, защото не си ограничен в английската версия, която примерно, то беше рекламно клипчено, се обясняваше за организация, които примерно хората са в Америка и даряват за организация, която е в Ардония или нещо такова. Там, да, мисля, че те точно в този факт са се съобразили, че прекалено голям процент от NGO-тата имат глобални цели и това може да ги ограничи доста, особено да си представяме точно от държавите от третия свят. Да. Съответно, аз потърсих, почетох, това не значи, нали, заставам 100% за това твърде, но не намерих никъде такова нещо като ограничение. Здравейте, Мило, тук там. Аз имам няколко логистични въпроса за програмата. Има ли информация, примерно, за какъв период е финансирането? Колко организации би се получили или има ли някакви крайни срокове за кандидатстване? Мисля, че пише кандидатства и днес, обаче не пише кандидатства и това. Имате ли такава информация? Аз може да отговоря. До толкова, доколкото аз съм запозната, нали, винаги малко с оговорка влизам в тези отговори, защото Google не са тук. Но все пак сме прочели и сме се запознали. Няма краен срок, няма лимит, няма нищо. Всичко е текущо. В момента, в който отворите онзи линк, с който ви показах и сте готови и сте си направили акаунт и вече сте наясно какво искате да правите, просто апликирате. И в момента, в който те ви одобрят и вие сте похарчили 10 000 долара, минавате на следващия бюджет за следващия месец. Нямате непрекъснато някакво кандидатстване пред тях, че нещо свършва или почва. Проблема, който трябва да се управлява, е те да не ви баннат. В смисъл да не прекъснат контакта си с вас. Заради това, че вие не управлявате своя профил, т.е. 90 дни вътре не се случва нищо, няма никакви нови настройки и така нататък. Това е нещото, което е важно. Това може да прекъсне всъщност достъпа ви до тази услуга. Поне до толкова, доколкото аз съм запозната.
с тези условия. Ние не сме все още... Не знам... Ти си апликирала? Да, ние апликирахме в Български дарителски форум, но така и иначе Google е много отлъчив от информацията, която дава. И често с формуляра дори имахме известни препятствия, защото той сякаш иска да им даде грант, но всъщност не е точно така. Първо те хвърля да създаваш профил в Google AdWords, а това е скъпи за организация, която няма опит с тази система и не има време. Хубавото там е, че всъщност после можеш да редактираш това, което си направил и да промениш различни неща, както ти каза, да промениш настройки. Което е желателно непрекъснато да, да тестваш само, че да изграваш. Аз имам един въпрос. Всъщност ти губиш, те сварят твоята кампания, ако след като са те одобрили, ти не правиш нищо или ако... След като сте одобрили. След като сте одобрили, да. Защото ние в момента сме в такъв статут на изчерпване и когато влизаме в профила си в AdWords, системата ни подканя да дадем данни за плащане, а пък ние сме скипнали тази стъпка в процеса на... Което трябва да се случи. Да, но там също имахме известни проблеми, защото няколко пъти, когато пропускахме тази точка, системата ни изхвърляше и почнахме наново. Също така, аз ще кажа, да, още едно много гадно нещо, можете в попълването на формуляра Google приканя да направите справка с регистъра, за да видите как точно е вписано вашето НПО. Ако кликнете там, изберете да отворите тази страница в нов прозорец, защото иначе Google ви губи автоматично всичко, което сте планирали в формуляра. И пак трябва наново да започнете този процес. И всъщност след като вече завършихме всичко, те ни изпратиха един имейл, в който са ни осведомили, че одобрението или преглеждането на профила може да отнеме няколко седмици, защото има много желаещи, не дават никакъв конкретен период, в който да очаквате отговор от тях. И са ви посъветвали да проверявате в спам и всъщност да отпишете, да си настроите почта така, че Google да не идва в спам, за да получите отговор от тях. И ние сме допълнили този формуляр преди две седмици и все още нямаме никакъв отговор. Аз Google не е много услужа. Другото разочарование беше, че аз очаквах, когато купуваме формуляра, той да бъде различен от този, с който кандидатстват компании за рекламни цели. Тоест, неправителствените организации и компаниите трябва да са разделени и да купуват съвсем различни формуляри, както са според нас. Да, както за газетите Български дарителски форум има членове, които са фондации, членове, които са компании, те купуват различни формуляри при различните типости на форуми. Така че не е след като ще е много отложливо, ако поне тези стъпки го избягва на регистрация, върху купува данни за кредитни карти, просто това да го изтрият като изискване предполагане към някои организации. Значи там излично е упоменато още в момента, в който да, някой да, иска да, да се запознава с изискванията, да, с главни букви. Не подавайте номер на кредитна карта, защото алгоритъмът в този момент започва да гледа на вас като на комерциален клиент и ще почне да тегли и никой не може да го спре, защото вие сте... Подали сте, приели всички условия, но... Не е толкова лесно да скипнете тази стъпка, защото системата ви изхвърли и това идва объркването на един потребител, защото ние си мислим, че всъщност сме добавили грешно формуляра и почваме от начало. И това се повтори няколко пъти и всъщност трябва да си много мотивиран, да помниш какво лъвъс и упорит, за да стигнеш до финала. Значи първо създаваме профил, да. За това ще говори Мария, където всъщност възниква този... Да, това не съответствие и всъщност проблем. Не изпращайте данни за кредитна карта, дали е посочено на втора позиция. Вече тук са другите изисквания, URL адрес, приемане на определени условия и така нататък. Докато се стигне до момента, в който... Така е по името, всичко останало. Тук се въвежда очевидно сайта. Та е всъщност при справката с регистра. Тип благотворителна организация, да. Тук има падащо меню, избираш се съответно, продължаваш да попълваш и клиентския номер е всъщност нещо, което се вижда вече в самия профил. Т.е. той трябва да е създаден, за да може този номер, защото това е ключа за взаимодействие с самата система и то ви разпознава през
нея. Да, съответно, нали, това в профил се посочва. Тук се очаква, че няма там. Да. Есето, така наречено, тук се описват, нали, вашите... тук първо мисия, демографска група, есе. Това мисля, че всяка организация, общо взето от нас, сигурно хиляди формуляри са минали през ръцете и че няма да е затрудни. Така... Вписана ли е? Вписана. Значи това, ако не е вписана, вие отивате в... Изобщо не се разглежда, защото това е изрично условие да е регистрирана в обществена полза и да е вписана в, в регистъра. Съдебно дело. Тук има, браво, тук се качва да. Сканираните документи от вашата регистрация, което предполага, че някои тези формуляри, предполагам, че има и човешка намеса. В смисъл, някой трябва да разбира български, да види и да българско законодателство да познава, за да се увери, че качените документи са документи на български съд, които се точно за тази организация се отнасят. И последното е как научихте за това събитие. От нас, тук има и такава, и такава графа. И това е всичко. Не е лесно, никой не казва, но просто е ресурс, който си струва да бъде достигнат, особено ако има ясна цел. В рамките на половината обед се справихме да има човека. Не, ми е целият. Вие чакате за въпроси после. Просто идеята е, че Букъл иска да направи услуга, всъщност да пуска в тази обща фония, в която кандидатстват всякакви организации. Пускате в общата фония, фония на профилите. Да. А иначе те връща, това си е вече фонията на НПО-тата. Да, да. Заповядай. Не, може малко по-високо. Въпросът ми е, има ли ограничение за езика? Не снимате ли в момента? Аз не довъртя камерата. Може. Както няма ограничение за локацията, това съответно дава възможност на всякакви езици. На всякакви езици. Тук имаше въпрос. Заповядайте, да. После. Георги Петров, Асоциация съвременни читалища. Някой, който вече е потребител на AdWords, дали го е пробвал как става регистрацията, защото при други услуги на Google, когато сме минавали от платена версия към по някакъв начин дарена версия, имаме проблеми. Да, не става само. Аз както и да го мисля, очевидно трябва да се направи нов акаунт, защото тук ти казваш, че нямаш въведени данни. Или може би другия вариант е да си махнеш финансовите данни. Вие да имате един имейл в Google, който сте регистрирали, системата не ви пуска. Трябва съвсем различен имейл, може да не е гугълски, а за да се регистрирате в AdWords и след това да посочите какъв това ще искате да взимате. Всеки акаунт в AdWords зависи с един имейл. Което значи нов акаунт. Едно физическо питание. Ако имаш имейл за Google Analytics, той не може да е същия за AdWords. Няма да ви пусна с този акаунт, да. Примерно аз имам два мейла в Gmail, постоянно ми позволи да създам профил в AdWords и ползвахме мейла на колежката. Това бе ме. И само после си дадох мейла. Понеже минахме в самия акаунт, Мария, дали тук според теб е по-добре сега да отговорим тия въпроси или да ги прехвърлим за твоята част? Може и за моята част да прехвърлим. В принцип, наистина не може да се създаде два акаунта с един имейл. Но може от един имейл да има профил както в AdWords, така и в AdWords. Да. Много често, много често проблема е много тривиален. Аз ползвам хиляди услуги на, на Google без AdWords. Много често се изисква просто да се отпишеш в момента от някаква услуга, която ползваш, за да можеш да се регистрираш. Нали, смисъл, съвсем тривиален е проблема и, и такова решение. Примерно аз ползвам няколко имейла с някакви профили и в Docs, и в Drive, и в какво ли не, нали? И много често просто не се сещам, че трябва да се отпиша от собствения си имейл, за да се впиша с този на организацията и да стигна до един кой си документ, примерно. Не казвам, че това е проблема, но е напълно възможно. Не би ни изказвам. Може ли да се рекламира възможности без граници? Да се рекламира повече от един сайт? Само един сайт, един. И то сайта, който вие искате да рекламирате, нашата организация има повече от един сайт. Обаче, ако ще трябва да... Това трябва да стане през различни акаунти. Ако, примерно, дадеш насочиш потребителя към определен страница в твоя сайт,
към който обаче страница има линк към друг твой сайт. Това е ограничение. Ако на страницата има линк към друг твой сайт, това не мисля, че е някакъв процес. Не, просто го насочваш пак към твой сайт, че трябва да има друг сайт. Работа е да не е автоматично пренасочване, просто трябва да стигнеш до страница, която има нещо, това, че препраща след това вече към друга страница. Да. Още някои въпроси към тази част? Ами добре. Да дадем почивка. Тогава кратка почивка. Само колко минути.